пакетичка и се скрива в това. И така се става пак снимка. Снимка, въпросно че на почта не знам, че не знам. Он си е пак инстайна. В културната на Орей се завършва да правим репортиране и репортиране на важното послание. Важното интернет креативно послание на много обаната дискриминирана риба на име Мир. Мир, всъщност, поръчната вишка. Майн се бъде точно кратко точно и 23 вишки. Правда, прак, пак, които май е лайфа, че го е. Някакво е такова. А въпросът за трака не е, не знам да не е плак. Знам, вторичния рак се срежда това. Няма нищо. Няма нищо да това. Може, аз мога да се не знам. Скафандер, аз пак ще ти оправя с това. Не знам. Това е това като фотоапарат. И сега нивото... Опа! Empty area! Долу ли е това? Свърши ли това? Слушай, аз ще дадаш диското най-накрая се чекам и там. Само да не ме напада толкова много комари, но се моля, че подато се случава. Но той ще вижда. Той се вижда, той се вижда и аз съм какво манерка. Мисля, че не ли се буди, а не се карам. Варна,
Аз в момента няколко пъти имам такива съобщения, няколко пъти имам това, че разговарям с репортери, там да сме към Карол Старк. Аз пробвам да се разбера. Сто години си живее така, не може така. Не, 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 може така, обичал. Аз съм пак. 32 грам съм налял. Това пак, това е така, това е така. Аз съм така. Дяволто ще се прави, дяволто ще се прави. Трудно много ли яко, ви? Елът ще припалете. Стина ли до скоро до вятърната мяло? Ще ли сте вятърната мяло? Играеш ли си възпълно? Аз нямам намерение да се